Здравейте, вие сте с репортерското реалити Патарински Лайв. Какво ще видите днес в предаването? Ще си поговорим за блаженните години на рока и как може да бъдеш независим с тази музика. Във втората част на предаването задава ли се водна криза, кот, язовир, тича. Ще чуем мненията на Иван Иванов от БСП и Емил Димитров Ревизоро, които имат спешна задача заедно с експерти да изготвят доклад и да запознаят премиерът Бойко Борисов с това задава ли се криза, как да бъде разрешена. Но когато говорим за криза, Емил Димитров Ревизоро направи важно уточнение и каза, че когато се говори за криза, тя обхваща 10-11 години. Сушата, изчерпването на водният ресурс, за всичко това в втората част на предаването. Сега отиваме към политическата тема. Ще я видим тук на плазмата. Втори началник напуска кабинетът на Румен Радев. Става въпрос за Калоян Методиев. Мотивите му за напускането на президентската институция са разминаване в оценките на методите и целите на политиката. Той прави уточнение не в конюнктурен смисъл. Благодаря на част от екипа, с който работихме. Продължаваме напред, типично като истински ценител, може би и на бойните спортове, като Кобрат Полев казва, продължаваме напред. От тук излизат вече и много загадки. Дали не се е разбрал с Десислава Радева, дали в президентството не се управлява като в поделение. Знаете, оттам излизаха СРС-та, прокуратурата. Влезе дори една година на изкара като началник на кабинета Калоян Методиев. И знаете, той пък беше младежки председател на СРС. Още такива години. Много добре беше приятно. Явно нещата не са сработили. Дали ще отиде отново в Благоевград да преподава или ще се върне в Института за стратегии и анализи. Предстои да разберем. Отиваме към темата, която ви казах. Блаженните години на рока. Но нека да видим с видео малко емоция за какво ще си говорим. Доста интересно. Самодиви се разхождат в гората под акомпанимента на рок музиката. Дали има нещо между китариста и самодивата, предстои да разберем. Заедно сме с музиканта Димитър Димитров от Атлантик. Групата, която въпреки всичко, въпреки трудностите, въпреки това, че някой иска да ви изтрият с гумичка от рок историята, вие оцелявате. Да, всичките тези години се задържахме благодарение на това, че обичам истински това изкуство и най-вече аз, че съм посветил съм живота си на рок-музиката в България. Обичам това изкуство, така сили ми дават... Чакай, казваш нещо много важно. Посветих живота си на това изкуство. Това означава, че ти през целия си съзнателен живот, както си хванал китарата или първият топир днешен, с нея, да. До ден днешен не съм се разделял с нея. Съжаляваш ли за нещо? За нищо абсолютно през живота си. Ако имам още една възможност такава в следващ живот, бих оправил пак. А за какво се радваш, че избра точно рок музиката? Защото изкуството ми дава, специално рок музиката ми дава това, което нищо друго не ме прави щастлив. Добре, нищо друго не ме прави. Това подреден живот ли или живот, не, в който не, ти нищо не очакваш не, и получаваш? През всичките тези години съм направил много жертви във всяко едно отношение в личния си живот. Така пренебрегнах семейството си до някъде. Разведох се след това. И много, много друго жертви. Между другото, това е много тежка порода рок-музикант. Да, в България особено е доста трудно да се оцелява, тъй като няма структури, които да помагат на българските рок-групи да продължават и да правят истинска стойност на рок-музика. Въпреки, че има много добри музиканти и много добри групи също има в България. Имала. И има, и продължава да има.
от младите групи тук на месец чуват така доста добри банди, което мене много ме радва. Така като те слушам, имаш някаква носталгия по Балкантон. Балкантон. Не, няма такова нещо. Просто ние тези години не можехме да помиришаме за Балкантон. Нали? Ние свирахме само по читалище, след което идваше милицията, разхвърляше хората и приключваха концерти, тъй като ние бяхме доста динамична и агресивна банда. Свирахме. Правихте ли скандали? Да, не сме. Убойща, такива? Не, такива неща, но публиката правеше. Тя беше да. Много жадна за рок. Ние и давахме това, което иска. Вие сте били да. С опадъка на обществото да, по това време. Така доста ни натоварваха във всеко едно отношение. И разкажи малко, да. На един концерт, веднага ще ти кажа, залата беше пълна. Това става в Неофит Бозвели долу, читалището. То вече не съществува. И отзад има зала, но тя още така... При няколко години ходих и видях, че е там. Правиме концерт, залата беше пълна и на мене, както свирах, колана ми се откачи и китарата падна и се удари така по лице. Изрева страхотно. Това трябваше на публиката. В един даден момент, като се качиха на сцената, стана страшно меле. Китара ми изчезна, други неща. Тя се щупи китарата, защото се удари на грифа. Стана нещо страшно. Почупиха прозорче, нещо страшно. Дойде милиция, добре, че беше тогава шефката на читалището ни спаси сигурно от много проблеми. Добре, имал съм такива неща, доста. Ти историк, като се връщаш назад, каза между другото нещо много тъжно. Имаше едно читалище, едно Офит Бозвели, така оказа. Да, едно... ние тръгнахме от читалищата. Това да. Са средищата на българската култура. Не може в тези години, които са сега. И виждам читалищите как са неки си пренебрегвани. От... Рушица. Да, и няма кой да им подпомага. Това е много тъжно. Много тъжно. Не мога да си крива душата. Да, ние почнахме от там и много рок групи от втората рок генерация почнаха от читалищата, според мен, от нашата генерация, която е втората рок генерация. Но то там се тръгваше да стигнеш до Балкантон, за да може да стигнеш. До голямата сцена. Ние доста години след това записахме първия си албум в Национално радио. Първия ни албум е продукция на Национално радио, Атлантик 96. И мога да кажа, че доста пъти извървяхме, докато запишеме първия си албум. Значи, познахме 83-та, записахме 95-та, влезахме в радиото и тогава 96-та издавахме първи си албум. Сигурно това един ден ще го опишеш в книга подробно или в песен нещо. Аз ако мога да или в разкажа живота си, това е страхотна история, защото между другото ние сме вързани с много групи, дали сме ход на много групи, които са тръгнали след нас, от нас. Моя братовчет, който не е вече между нас, барабаниста на групата BG Rock, той беше наш барабанист в Атлантик, излезе, даде начален старт на групата БТР, той беше барабанист на БТР 2 години. Тогава взеха Киро и Киро създаде тази формация, която се реализира и до ден днешен, което му прави страшна чест и евала на това момче, наистина успя. Добре, както и, виждам, и на много други музиканти, които тръгнаха от Атлантик и продължиха напред по своя път. Виждам, че сега вие сте в миманса на рока и се борите така за внимание. Търсите да. Публиката, търсите този досек с нея, колкото и да ви е трудно, нали? Защото за внимание то е ясно какво трябва да имате. Трябва да имате подкрепа и солиден гръб. Знаеш ли какво да даш? През всичките тези години съм си мислил, че ако имах читал на главата си да ме натиска продуцент и да казва кое как да звучи, може би нямаше да се умееме да направим така доста добри песни. Говоря за песни, нали? Не за цели албуми, въпреки че имаме няколко албума, които за мен са много така сериозни. Но са няколко. Не е като цяло другите албуми от първата до последната песен да са много здрави. За мен има 2-3 албума, които са много сериозни и остават дълбока част след историята на групата, разбира се. Но през всичките тези години съм си мислил, че ако имаше продуцент, ние нямаше да сме това, което успяхме да направим като стил, като менталитет, да запазиме себе си като група и да правиме музиката, която обичаме. Искате, да се забавляваме. Искаш да кажеш, че хаосът е бил движещата сила? Която... Може би, да. Защото няма написани закони в рок-музиката. Тя е една страхотна вселена. Аз съм ученик на Атанас Гугов Нако. Единственият ученик, може би, на един легендарен китарист, който е свирил 70-те години. Много малко хора, повечето колегите и първата рок генерация си го спомнят като китарист, доколкото съм чувал, че е бил невероятен музикант. Кажи ми, как ги навиваш тия млади момчета да ти направят клип, самодивата да излезе гората с народна премяна? Доста трудно. Това е една наша позната, която помолихме да участва. Абсолютно на символични начала. Клипа е направен от наш снимал приятел, който се само да ти кажа, да, в едни други... Да, възможно е, да. Изяви. Всичко, да, и я помолих и тя дойде, между другото, като не я познавах лично. И я помолих да участва в нашия екип. Тя се съгласи и го направи. Много съм и благодарен за това.
Надявам се, че тази песен сме я направили, видяли и направили по наша гледна точка. Така, връщате се обаче назад към фолклора, хубава си мога. Винаги сме го използвали. Значи хора, които ни слушат авторската музика, ние имаме страхотни инструментали, в които съм използвал гайда, използвал съм народни инструменти, различни тамбура, саз в последния албум използваме тук. Благодарен съм на тези музиканти, които записаха с нас и направиха възможно да излезе този. Искам да поговорим за цената на независимостта, понеже това е цена, която се плаща. Ти каза целия ми живот, да, посветен на рок-музиката. Каза за това, че всъщност си имал семейство, но след това нещата не са потръгнали. Може би си избрал музиката. Та тая независимост каква цена си има? Да говориш така спокойно за това изкуство? Ами, това е моя път, който съм си пожелал да следвам и да такова. Много е трудно. Много е трудно. Не мога да кажа, че съм имал и... Но когато се кача на първата... такова първото стъпало на сцената, вече всичко затварям вратата за себе си и започвам вече да свира. Опитвам и отивам в друг свят. Да разбера, кое ти харесваше. Започвам си с този бунтарски дух, като всеки младеж, като всяка млада банда. Това не съм го загубил банда до ден днешен, между другото. Да. Което много ме радва. Значи, музиката те кара да се чувстваш жив. Да правиш това, което обичаш, е нещо наистина много сериозно и да следваш мечтите си. Това е наистина нещо много хубаво. И сега те връщам да направим паралел. Едно време сте били гонени, когато сте свирили, защото тази музика е била забранена. Да. Да. Имаше такива моменти, да, доста трудни бяха, наистина е така. Но като че ли всяко забранено нещо се възприемаше от хората доста добре тогава. Специално говорим за изкуството. Кажи ми, щом си толкова пробивен, защо... Не съм пробивен. Не мога да кажа, че съм пробивен. Иначе, ако ние бяхме пробивна група и наистина имаше така зад нас един екип, който да работи сериозно за групата, сигурно щяхме да сме... Значи на по-късен етап си станал по-отворен, така ли? Много от песните хората не ги знаят. Свириме по клубовете, нали, правиме турнета и българската публика харесва нашата музика, авторската музика, но виждам, че не я познават. Не ме разбра, защо не потърси среща тогава с Тодор Живков, да кажеш... Това оставаше. Кажеш, господин Живков, ние правим такава музика. Това оставаше. Не, просто тогава не сме имали никакви възможности да се срещнем. По-късни етапи от моя живот се срещах с много политици. И от тия срещи имаш ли някакъв дивидент или по-скоро дават пари за брат? Доста от тях ни помогнаха същевременно и за... записването на албумите, защото, знаеш, без пари не се получават тези неща. Специално няколко албума. Има политици, които наистина са заклети рок-джи. Да, има много такива. Да. Да, като господин Софиянски, като Мони Паси, ни е много голям фен. Той си, ние и без това носим едно име Атлантик. Ние сме първите, които носихме това име от 83-та година до ден днешен. И те, викаш, ония смутни години на демокрацията помагаха. Ами, да, имаше ги тези моменти. Доста свирихме така по пощата. И сега вече властта не чува истинския бейер рок. Ами напротив, ние гледаме да не се мешаме и да ни много властта да ни помага. Сами оцеляваме, ако трябва да си плащаме от джоба. Как се ми оцеляват? Това го разправя на бабите в крайния квартал. Точно така е, Даш. Аз не съм човек, който обича да изкривява истината и винаги я казвам. Значи, имаше доста години, когато спонсорите ни помагаха може би от 7-8 години вече сами си правиме повечето неща. Знаеш ли за което се радвам? Си албумите, аз си плащам само албумите. Радвам ти се за това, че не са нататък те отказали да правиш това, което искаш. И това е най-важното. Живот е... 2020 година, дори и COVID-19, 6 месеца без концерти, без публика, сигурно не си се чувствал окей, изолиран, меланхолия. Много, много трудно, но пък аз намерих време да направя нови песни, тъй като ние издадахме миналата година, октомври месец, това е албума, който го издадахме. Покажи го, да. Да, ако може да се покаже, ето го. Натам. Да. Натам. Да, камерата зад мен. Казва се По пътя към края, той е посветен на бърдочет ми Иван, първия ни барабанист и барабанист. Дигни малко нагоре, че... Да, ето го. Оп. Да. Това е. Една плочка. Това е По пътя към края на Ивайло Петров и Ваца, страхотен музикант, първия басист на Ахат, на Ера, на Ер Малък. Доста философски, По пътя към края. Да, да. Защото има ли край, всяко начало има край. Защото ако няма, много, ако има продължение, края се отлага. Последните години така доста имах срещи с смъртта, дето се казва, и човек не знае до кога и до къде е. Затова искам, докато мога и да мога да държа китарата, да направя това, което искам да правя като музика и да направя още няколко албума. Имаш ли енергията?
И финансовия ресурс. Да, и финансовия ресурс, и възможностите, разбира се, защото виждам, че даже последните години не съм този музикант, който бях преди години. Нали, но това ме радва, че още мога да имам идеи, че Господ ми дава идеи. Виждам, че добре да, физически си да. Поддържаш форма. Ами, опитвам се, да. Опитвам се, което ми така мога да направя, се поддържам. Добре, кажи ми с тия млади момчета, как ги нахъсва, защото каза едно време, ако имахме продуцент, нямаше да има да Атлантик. Еми, аз, в ти нашата, сега си е нещо като организатор. Рода, Адаш, между другото, в нашата рода са излезли 3-4 барабаниста. Mm-hmm. Сегашният барабанист ми е роднина. Братовчет ми леко му пръст беше барабанист и сина му Александър Лазаров свири в момента с Ахат и с Аналгина, mm-hmm. доколкото знам и с Сленг го гледах по телевизията, че свири и с тях. Тъй, че доста барабанисти в нашата рода и Серокаджи, което е много важно. Окей, вие сте един инкубатор за всички има го това, млади. Просто не сме го мислили това нещо, че ще е така. Но за младите музиканти, как ги нахъсвам? Не, ами просто умея да им давам стартовата... Как да ти кажа, енергия насока, и да, хъс. И енергия и хъс, защото аз винаги работя с желание с това. Казвам ги, насочвам ги. Добре, опита ми, който казваш, това е много труден път. Абсолютно. Това означава, че те трябва да са различни защото хора. Няма звена, които да се грижат за рок-групите. Mm-hmm. Няма турменеджерски звена, както едно време е имало страна дирекция, която организира участията и за рок-групите, и за... Едно време знам, че имаше концертна дирекция. Да, концертна дирекция, да. Сега, как е? Водите ли някакъв диалог с Министерството на култура? Не, аз повече последните албуми са ми на английски и навънка съм изпращал материали. И между другото... Стига, ти ли си родоотстъпник? Не съм отстъпник. Пееш хубаво си, мога горо, па навънка да транслираш. Не, тя е на български, даже и много и в последния албум имах Ана Спарух. Повечето неща, но ги правя на английски, защото гледам да намеря път навънка. Чакай, сега те ще кажат, вие го правите и концерти навънка и хората ни приемат доста добре. Не за английските пъбове, не. Не сме стигали до там, просто тук държавите около нас. Нали не правите музика за хора, които се напиват? Разбира се, и са безобразни? Не, ние винаги сме правили музиката си, поне първите 5-6 албума. Защото това бяха на български. Опитвам се друго да ти подскажа, че това не е музика, това е религия. Нали, хората се отдават. Да, защото през всичките тези години в един даден момент си дадех сметка, че тук в България нещата, нали, не стоят толкова добре за рок музикант. Добре, кажи ми финалното ти изречение, което трябва да прозвучи така, че да спечелиш това внимание, което ти е липсвало и да покажеш, че Атлантик с бъдеще. Атлантик с бъдеще. Не знам колко бъдеще ще имаме от тук нататък, защото пътя ми беше доста дълъг и трънлив. 37 години. Не се отказваш, нали? Не съм се отказал. И не мисля да се отказвам, нали? Това всичко си зависи от много неща, които са около мен. Подкрепа, който иска, може да стане такава форма, някой да ви помогне. Разбира се, да. Разбира се, тези, които искат да помогнат, да, са... Ние... Отворени сте, сме отворени за тези неща. Но остава въпрос, че това, което правим, нали, последните години, винаги сами успяваме и съм благодарен на много хора, които ми помогнаха, за да продължа и да правя музиката. Знаеш кое е най-важното за всяка една професия? Не съм се предал, това и много мои приятели ми го казват, музиканти от другите групи, нали, които сме приятели. И се радвам, че имам приятели от старата рок гилдия, които ми дават хъс да продължавам. Знаеш кое е най-важното? Да не ви забравят. Това за сега няма как да стане. Ясно. Рокът е такова животно, което не се забравя и не умира. Добре, няма как благодаря да стане. За този разговор. Реклами.